Турция готова да приеме всички български мюсюлмани, които искат да се изселят. По този повод искам от името на българските мюсюлмани и от свое име, качество на председател на Държавния съвет, да се обърна най-настойчиво към съответните български власти. Отворете границите и за всички български. Но это не имеет никакого значения.
этот мир, что бы в жизни происходило, она не мешает нам совершить. Приучитесь к тому, что отдыхать можно и прикинуться себе, и посторонних разговоров. У многих из вас уже прошла боль. И многим из вас